Кои са най-честите заблуди в софтуерното тестване? Мит 1. Тестването е само откриване на бъгове. Истината е, че целта на тестването е да провери цялостното качество на продукта, като гарантира, че той отговаря на изискванията на клиента и работи по начина, по който се очаква. Мит 2. Автоматизацията може да замени менюал тестерите. Това го чувам повече от 10 години и е факт, че не може. За да автоматизирате един тест, преди това трябва да се анализират изискванията, да се приложат тестови техники, да се напишат тестовите сценарии и чак тогава да се автоматизира. Автоматичното тестване е много подходящо за повтарящи се операции, като регрешън тестването, например, и не е подходящо за абсолютно всеки проект. Автоматизацията допълва менюал тестването, а не го измества. Това са две различни неща и не бива да се смесват. Мит 3. Тестването започва, когато софтуера е напълно завършен. В модерните методи на разработване на софтуер, като Agile, тестовия процес започва още дори преди програмирането, което намалява разходите за фиксване на бъгове и ускорява целия процес. Тестването се прави непрекъснато и е задължително след всяка нова функционалност. Мит 4. Липсата на дефекти означава перфектен софтуер. Това не е вярно. Всъщност, колкото и да се тества един софтуер, винаги ще има някакви дефекти, макар и малки и трудно забележими. Важното е да се постигне едно достатъчно добро качество на софтуера. Когато един софтуер се тества безкрайно много и дълго време, това се нарича exhaustive testing и не се препоръчва. Мит 5. Тестването забавя пускането на продукта на пазара. Доста е странно, че някой може да мисли така. Ефективното тестване ще предотврати много скъпи грешки на софтуера след пускането му в употреба и осигурява по-добро качество, което всъщност спестява време и усилия в дългосрочен план. Ако искаш да разбереш повече, запиши се за безплатния ми вебинар на qa-star.com.